Добро утро, добро утро. Днес темата е манифестиране и как трябва да освободим място за новите неща в живота ни, защото пазейки старите, няма как ние да освободим достатъчно пространство за новите, които чакат на вратата ни и са готови да влязат в живота ни, но ние не им даваме пространство, няма място за тях. Като, например, ето този гардероб, който изобретих и който бях абсолютно сигурна, че някой ден ще се срути и че имам нужда от нов гардероб. Така че, щом гледам обяви и щом си желая гардероб, трябва да му освободим място. Така че той се срути днес тотално сам. Пластмасовите части, които го свързват, просто не издържаха. И сега ще сложим всичко, което в този кашон. Неща са доста тежки. Ау, нямате представа колко много тежат дрехите и хартията също така, книгите тежат много. Ето този шкаф, как да го наречем? Да, шкаф, стая, малко гардеробче е побрал доста, доста голямо количество от моите рокли и някои пота. Те тежат ужасно много, но съм благодарна на тази дървена рамка. Как издържа? Благодаря. Благодаря на майстора, но конструкцията на това нещо не е пригодено за цялото това количество дрехи. Много съм, много съм, много съм. Така че сега ще ги сложа всичките в един кашон. Не ми се занимава сега да отбирам кое ще нося и кое не, защото е свързано с преобличане, много преобличане. Аз имам доста други задачи. Но ще направим чистка на гардероба. О, гръбче. Ще направим чистка на гардероба близките дни или следващия месец, нещо такова. И понеже съм колко? Няколко сайза, няколко номера, доста по-голяма, за да вляза в, особено ръцете и корема, за да вляза в дрехите, които имам, по-официални, по-красиви. Те са, съответно, щом са по-елегантни, са по-плътни до тялото, съответно. Няма как да се събера, но тях въпреки всичко ги оставаме за момента, в който ще бъда по-слабичка и се надявам това да е много скоро. Но да, прибираме всичко в кашона, разглобяваме въпросния гардероб. Гардероб. Благодарна съм, защото доста добра работа ми свърши през последните 6-7 месеца го ползвам, така че му беше време да се срути, но да, трябва да погледна в маркетплейс и да видя истински гардероб. Продължавам с задачките, че доста неща, доста тежки, трябва да намеря място някъде из къщата. Elsewhere. Okay, good. And the other missing persons, are they going to cause us any problems? Час имаше слънце и времето беше хубаво. И сега вали сняг. Добре дошли в Шотландия. Трябва да вадя ухата отново. Уау. Имам страхотен сериал, стигнал съм до трети сезон. Нямам търпение да видя какво се свършва по-нататък. Казва се Озарк и може да гледате в Netflix. За жалост не знам дали го има приведен. Hello? Hi. Hi, baby.
forgets to lift the envelope for this one. You still have one? Oh my god, baby! Thank you so much! I love it! I love you! Can you run this next moment more? Kev, how much people in the planet? Don't push me, where do you think you're going? Because I'm not finished yet. You're not finished yet? You're kidding me! Are you kidding? And some bellies. Oh my god! Thank you so much! I have some breast for you. I didn't buy anything. You don't know the tempting, right? I know that you're so funny. I love that. So. Have 30 minutes more and we'll be ready, but this is my first train, so I hope the receipt to be okay. Nice. And I have a gift for you. Yes. But later, after shower. Oh, okay. Малко си поблаках. Доста готино ме изненада, майко. Рози. Страхотни са. И картичката уникална. Направо уникална. Бомбона. Ама страхотен е. Какъв е голям. Това ми е един от любимите бомбони. Ама такъв голям. И белище. Аз не, че съм фен на алкохола, но белище обичам да си пивам. Много готино. Честит Свети Валентин на всички. Много хубаво си изкарате празника, но да си обичате и всичко най-добро ви желая от сърце. Извинете ви, дами, но ще се преведа в по-предличен вид, естествено, за вечерата. И да, нищо, че съм си взела душ, ще си взема още един след готвенето, защото ще мириша на картофи. Ще правя еленско, ще правя, ето го, мазено, но нямаме пресен елен. Сори, за вегетарианците, сори. Беше много мило. Пилето се пече и скоро иди. Браунс. Деги, ето ги. Тях. Ще направим тяхната тигман. И уейджи с картофки. И така, за десерт. Не знам, ще идем с нещо в бързината. Тилки тяло. А, печем хляб и жазилото. За пръв път. Отворихме бомбонът. Ферреро Роше. Ето колко голям. И как се яде това? Окей. Спрем да го щупя. Ауч. Ммм.
Изглежда кух. Но то няма нищо в него. Да. Празен е. Малко съм разочарована. Трябваше поне да има нещо вътре. Baby! Yeah. What is my engagement ring? Шегувам се. И не се шегувам. Много вкусно. Да, готин е бомбон. Хороше. Естествено, че е готин. Аз съм заета да правя влогове и YouTube видео. Мъжете готвят. Кипи. Труд. Уху! Много вкусно. Право, багетки. Обичам много. Браво, много добре. Виж, тук не можеш вече да сладко. Да ти е сладко. В смисъл? Аз съм мачка. Ааа, да. Ами, защото не сме наясно, че трябва да я намачкаме. Добре, сега е на вечеря и да кажем чао на тати, ако изпратим. Ай на здраве! Cheers! Хай!